а не обратно ума да използва човека. Отъждествяването е, когато питаш някой, ти кой си? И той казва ми, аз съм Иван, българен съм, мъж, инженер, имам две деца, жена, Мария. Това е отъждествяване, това е етикет. Етикет, който е необходим, за да можем да се обръщаме един към друг. Един е Иван, друг е Георги и така нататък. Но същия този човек е можел да се роди в друга държава. Тогава той ще има друго име. Но неговата същност ще бъде същата. Проблема идва не само от това, че ние имаме някакви имена, с които се отъждествяваме. Отъждествяването е причина за най-големите, за глобалните проблеми на хората. Защото един се отъждествява с християнин, друг се отъждествява с исляма. И започват да се блъскат, почват войни, почват кръвопролития. Всички конфликти са на базата на отъждествяването. На времето са направили един такъв опит. То всъщност не е опит, то е история, която Дарвин описва. Един фермер е имал стадо с крави. Към 600 крави. И когато вече така бил болен, на смъртно легло, казал на двамата сина, не искам да се карате от сега, преди да съм умрял, да знаете, едното, половината са за тебе, половината са за тебе. Въпреки, че там традицията е, брата взема, големия брат взема всичко. Не, каза, искам да си ги разделите. И така и става. И всеки си вземал стадото и си го пасе. Но се наложило след минало година, две, единия брат да отиде по работа в Лондон за около месец. И помолял брат си, с неговите пастири да ги гледат заедно. И когато събират тези крави, започват такова мушкане, такава борба. Едни срещу други. Едвам са ги разтървали, но докато ги разтърват, имало една дозина вече убити крави. Ами ние сме точно като тях. Единия каза, аз съм руснак, другия каза, аз съм немец. Ние сме, едните сме комунисти, другите сме фашисти, другите сме демократи, но това е облича си някаква дреха. А ние сме просто човешки същества, на които си лепваме етикетите и започваме да си им вярваме. Вече искам да бъда разбран правилно. Естествено, че трябва да имаме и име, защото не можеш кой си, да подсвиркаш. Да, но да знаем, че това е условно, това е относително. Ние трябва да се уважаваме като човешки същества, а не като човек, който примерно има отпред на титлата лекар, инженер, професор. Защото това са етикети. Това е отъждествяването. Човек е ексцентричен. Той не е центриран. И именно ума е този, който го прави ексцентричен. Ние изцяло сме се концентрирали в ума. Ние сме го дигнали, както казах, на пиедестал. Ние сме забравили за сърцето. Забравили сме за центъра. А най-дълбоките неща ние ги чувстваме с центъра. Между другото, тук има вече доказано е, то не е да отскоро. Втория мозък, който дублира първия. Най-важните решения ние ги приемаме с коремния мозък. Тук в центъра, който японците говорят за хара, в йога се говори за център. Човек е ексцентричен, защото той постоянно е или наляво, или надясно. Както казал Радой Ралин, човек е сложен. Сутрин набожен, вечер разложен. Сутринта стане с така идеята. Днеска ще бъда стегнат,
Няма даже и да пия вече, няма и да пуша, няма да правя простоти. Минава деня, отива вечерта в кръчмата и отново повтаря същата история. Когато човек има център, той е стабилен, независимо при какви обстоятелства. Да имаш център означава да си постоянно осъзнат. Дали си в тълпата, дали си на пазара, дали си сам, ти не губиш себе си. И един от примерите, за който се сещаме, 1971 година в войната в Виетнам, стана, обиколи една новина, обиколи света за нечуваните зверства на американски войници в едно село, селище Сонгми, при което не само са застреляли жителите, но са издевателствали над тях. И когато изпращат психолози, за да разберат какво става, корените, 21 човека са били този взвод. Говорейки с всеки един, установят, че това са нормални хора. И се задава въпроса, как нормални хора могат да извършат такова нещо? Но какво се оказва, че когато хората са в група, в тълпа, те губят центъра си. И лидер става не най-осъзнатия, а най-първичния. И всичко е започнало с един, който казал, бе, я дайте тук, нали, да си поиграем малко. Даже са снимали с разсечени на две трупове. А иначе, всеки си е нормален. Затова, излезеш ли от центъра си, не знаеш докъде ще стигнеш. Може само далеко да се отклониш. Нормалният човек казва, а, не, това с мен не може да се случи. Може да се случи с всеки един. Защото не се знае дали ще се отклониш на 5 см или ще се издънеш надолу. Затова болшинството хора са ексцентрични. Ума е хаотичен. Той веднъж наляво, веднъж надясно. Веднъж харесва едно нещо, веднъж не го харесва. Така е, защото ако човек живее и познава най-дълбоката реалност, а тя може да бъде преживяна, тя не може да бъде прочетена, тогава разбира всички тези неща, и за които ви говоря, че ние сме човешки същества. Дори осъзнава, че тялото, което имаме, е също една илюзия. Да, някой може да каже, как илюзия, аз го хващам, нали? Тискам го. Но пак ще се позова не на йога, а на квантовата физика. Ако вземем една частичка от нашата кожа, започнем да наблюдаваме, виждаме първо, увеличаваме, виждаме кожата, после влизаме в клетката, след клетката в молекула, атом, навлизаме вътре в атома и какво виждаме, че там няма плътно вещество. Един атом, ако го увеличим до размерите на, примерно, на Свети Петър в Рим, катедралата Свети Петър, то ядрото ще бъде голямо, колкото портокал. А пък дори по-малко, колкото зрънце, захар, а пък електроните няма да се виждат или някакви прашинки. Всичко останало е пустота. И ние сме изградени от това нещо. Ние сме преди всичко пустота.